Дишането през устата е равно на по-кратък живот. Знаете ли, че ако постоянно дишате през устата, това може реално да скъси живота ви? Когато дишаме през устата, въздухът влиза директно в дробовете ни, нито се филтрира, нито се увлажнява, нито се затопля. И резултатът е, че целият организъм страда. Първо идват малките симптоми. Сухо гърло сутрин, бърза умора, трудна концентрация с времето, по-сериозни проблеми. Доказано е, че хората, които дишат през устата, често имат високо кръвно налягане, сърдечни проблеми и хронична умора. Причината е проста. Всяка клетка в тялото живее на кислород. Когато той не достига достатъчно количество, започва да страдат и мозъкът, сърцето и мускулите. Това е навик, който изглежда безобиден, но може да доведе до сериозни последствия в дългосрочен план. Затова решението е да върнем тялото към естествения начин на дишане. През носа. Аз лично ползвам лепенките за нос на NoseWay, които отварят дихателните пътища механично, без странични ефекти и лекарства и ще ви помогнат да дишате пълноценно през нощта. Така се насищате с повече кислород, сънете по-дълбок, а тялото се възстановява както трябва. А вие как дишате най-често, през носа или през устата, споделете долу в коментарите.